изглежда не се дават лесно. Ама лека по лека си отиват. Водата се смени цвета. Вади балончета, ври. Ето тук особено в този край. Добре. Малко му стана. Ден, два, три и се оправят. Сега мисля, че почти са готови. Стояха една вечер копата. Изглежда добре са втасали. Все още вадат михурчета някакви. Сега ще намеря с нещо ги разбъркам да видя какво става. И... ето какво става, като си хвърляте батериите на сметището и се намократ и е това нещо, всичко се отлага в почвата. Никое дете си няма кола тази гняз. Ама става ужас. Сега с толкова ще го правя. Си нямам никаква идея.